Дрезден, това е един изключително красив град. Реално всеки един човек, който не е посещавал Германия, не е виждал града отблизо, бива възхитен от наистина култура, от архитектура, от начина на живот. Наистина много голям и красив град и с доста впечатляваща архитектура. Този семинар, който се опитаме да организираме тук в Дрезден, има няколко съществени цели. Първо, и може би най-важно е това сътрудничество, което в продължение на 25 години сме имали от Сдружение изкуство действие с немски организации, НПО-та, и на базата на това сътрудничество всъщност са реализирани огромно количество проекти. Нещо, което би могло да послужи за бъдеще като някаква основа за развиване на вече нови концепции спрямо една променяща се нова ситуация. Друга цел е това, че с доста от нашите немски партньори ние досега не сме развивали подобна семинарна дейност, по-скоро практически сме работили. Но сега бихме могли да обсъдим и възможността за едно педагогическо сътрудничество с проекти, които са насочени към обучение. През тези 25 години ние погледнахме към изкуството и към образованието от различни гледни точки, често пъти, през призмата на различен тип проекти и на различни ситуации. Това, което се получи паралелно, според мен, беше голямото попадение, а то е, че в Софийския университет създаде възможност през 1994 година да се появи специалността педагогика на изобразителното изкуство, по-настоящем се казва само изобразително изкуство, към факултета за начална и предучилищна педагогика. Втори випуск от Софийския университет съм завършила, специалност изобразително изкуство. И много често дори зад кадър, дълги години, всъщност аз съм участвам пряко или непряко, но в дейности свързани с специалността. Темата, която разглеждам в моята докторантура, е свързана с един вид възпроизвеждане, реплика, приложението и в изобразителното изкуство, но по-конкретно на този семинар мене винаги от една страна ме е вълнувало тази възможност за пътуване и правене на изкуство по време на пътуването, един вид номадско изкуство. Номадско изкуство в смисъла на това, че независимо къде се намираш, с какви хора се намираш, ти се чувстваш като у дома си, като младите, и когато имаш ти идея, се научихме да бъдем достатъчно мобилни, за да може да реализираме тези идеи. И на този семинар се опитвам да съчетая моята тема, която разработвам, с темата на семинара, свързана с международните проекти. Всъщност темата на моята докторантура е свързана с декоративно-абстрактните художествени форми. По какъв начин те биха помогнали на младите хора да развият своето въображение, да развият своето отношение и мотивация към изкуствата въобще, да се проследи една нишка на употребата на тези форми в различен тип проекти. Тъй като семинар е свързан с колаборацията между, да кажем, български млади хора и правещи различни проекти заедно с
с участници от немска страна, да кажем, организации. Може да се набележат няколко основни различни линии, по които този тип колаборация между български и немски групи от млади хора да работят с тези форми. Темата, която развивам в този симпозиум в град Дрезден, Германия, е участието на студентите, техния придобит опит и умения към програмата на Европейския съюз студентски практики, която се оказва изключително успешна. Споделям моята гледна точка от страна на участник в тази програма. Ние имахме възможност да се сблъскаме с реални условия на работа, проблемите, пред които се изправят едни млади автори, не само. Това е темата, която се опитвам да развия тук на този симпозиум, да покажа това как в крайна сметка под едно изключително добро организиране на нещата, при даване на шанс за реализация, при подкрепа от страна на ментор, от страна на организации, в крайна сметка има резултат. Тоест, ние като млади автори бихме могли да се реализираме успешно в една толкова сложна среда в момента. Казвам се София Антова и уча в 18-то соло. Уча японски език и сега ще съм 10-ти клас. Аз съм стажант и ще помагам с техническата част. Добър вечер на всички, Guten Abend, alle zusammen. Които успяхме да се съберем на този семинар. Es ist schön, dass ihr zu dem Seminar gekommen seid. Смятам, че темата вече на всички е ясна от раздадените материали. Ich denke, dass die Thema schon klar ist von den Materialien, was wir hier euch gegeben haben. Става въпрос за набелязване на нови стратегии за работа между различни организации, НПО организации, които се занимават с изкуство. Основните теми, които трябва да обсъдим, са свързани както с историята на един от организаторите, Art in Action от България, едно сдружение, което в продължение на 25 години се опитва да завърже и да установи така и трайни контакти с немски организации. Основните теми са свързани първо с един преглед на историческия процес, който през последните 25 години протече. Und ich würde nur kurz hier paar Strichpunkte. Другата тема всъщност захваща също така нещо, което е свързано с първата, и то е, че се оформи едно поколение, което може да се каже води един номадски начин на артистичен живот. В крайна сметка, може би, едно финално изложение ще бъде направено за последните проекти, които са по програми на Европейския съюз и стимулират студентите да участват в такъв тип артистични прояви. В периода от 1996 година до 2000-та следвах в Софийския университет. В Дрезден следвах от 2000-та до 2005 година социална работа и педагогика. Работя на свободна практика, като художник и артист на свободна практика. I never study art. I am an autodidact. The people ask me, what is your business? Then I say, okay, fine art. And you buy your artwork? No, nobody want to buy this bad business. And then, but I have a museum with bad art. And a lot of people coming and want to see this bad art and pay entrance. Oh, good business. И съм завършила филмова режисура в Благоевградския университет. След това съм специализирала културен менеджер по програма Робърт Бош. Работила съм като доброволец от името на изкуство в действие в Сдружение Offene Kunstverein в Потсдам и по-късно в Дрезден с две немски организации. Jugend und Kulturprojekt e.V. и по-настоящем с Милан, Асоциация Милан. От 2010 година работя на свободна практика като културен менеджер и филмов режисьор. I'm Carlos. I've been in an animation project in Dresden. I come from Portugal.
and I studied film in Portugal also. Живея в Берлин, завършила съм индология и съм промовирала в специалността семиотика върху индийските танци. По този повод съм много често в Индия, където се занимавам с индийски танци и където преподавам в Делхийския университет. Mein Name ist Silvia Ross. Ich lebe in Deutschland, in Dresden auf der Rudolfstraße 7. Ich lebe hier sehr gerne, weil das ein wunderbares Haus ist. Ein sehr offenes Haus, ein sehr internationales Haus mittlerweile. Und vom Beruf her bin ich Diplompädagoge. Aber ich würde mich eher als Diplom-Lebenskünstler bezeichnen. Казвам се Ова и съм възпитаник на Софийския университет, изобразително изкуство и педагогика. В момента живея в Германия и съм творец на свободна практика. Също така работя за организация, която се занимава с младежки обмени и културни изяви. I'm Jacqueline Roschneider, Jackie, and I come to Dresden 10 years ago because of art. I want to study art. I come here to this special house with this association. It's Milan. It feels like home, and this is great art in this organization. Той света стана вече много глобален. За 2 часа моят човек да прилети от Дрезден до София. Младите хора също станаха много глобални, за разлика от преди 10 години. Говорят все повече езици, все повече се интересуват. Вписват се някакси по-лесно в една интернационална реалност, която вече не е толкова чужда в България. Като цяло вярвам, че всеки един артист трябва да бъде номад. По този начин се разграждат предразсъдъци, по този начин човек става по-толерантен към другото, към непознатото. And all people I know now, all my friends, all my surrounding are people from this project, and they all travel around and visit each other in these spots, and you can grow this art, and it's really great. You can make art everywhere. Must always be aware of what has been made before and what is being made right now in other places of the world, so that communication creates more than the sum of its parts. В последно време вече България в Европейския съюз, съответно имаме така равни възможности, права, но за сметка на това поколенията до голяма степен се промениха, т.е. сегашните студенти в момента не са толкова мотивирани, колкото бяха тези студенти през 90-те. В момента има една голяма дупка, бих казала, между тези хора, които излязоха обучени от университетите и младите хора. Нали? Те попаднаха в една нова система и на обучение, и на живот. И за тая приемственост се говори. Значи, това е, което също Европейския съюз в момента доста активно подкрепа, нарича се валоризация или надграждане на вече създадени опит. Ich denke, dass man, wenn man Kunst macht, Kunstprojekte, viele pädagogische Dinge in Kunstprojekte hineinbringen kann. Besser als das schöne deutsche Wort Erziehung, also Education gefällt mir sowieso. It's cumulative, and the art of yesterday will be transformed tomorrow, and it works in the basic of collage of styles and techniques. И моите опити последните години са предимно в индийския контекст, където това наблюдавам, че на хората, които правят изкуство, им е вече скучно да повтарят традицията. Когато човек получи едно традиционно образование, той е научен да повтаря традицията, а иска да разчупи традицията. И смятам, че трябва да се набележат тук на семинара някакви бъдещи стратегии, както някакви наши предложения, така и предложения от страна на нашите немски колеги, които да бъдат реализирани вече може би от повече от вас, по-младите участници. Силно се надявам, че
бихме могли да свържем някакви контакти с академията, художествената академия в Дрезден. В момента има една нова програма, по която работим. Аз работя с младежки програми. На времето се казваше Младежта за Европа, сега се казва Erasmus+. А в бъдеще по-лесно биха подпомагали артистични проекти или артистични изяви, които да работят в мрежа, които да работят заедно и което много, според мен, важно за всеки един проект е той да е устойчив. Значи, след като той приключи, дори да е 3 годишен, той да може да продължава да се развива и да може да се субсидира сам по себе си. Ние винаги сме опитвали да поддържаме тази мрежа, примерно този обмен между организациите, дори на лични начала сме комуникирали, сме примерно поддържали контакт, поддържали сме връзката, чисто приятелски, нали, за да може да се продължи една съвместна работа, независимо от времената и така нататък. Und um die Perspektive schon mal vorzugreifen, wir wollen perspektivisch und ich würde mich sehr freuen, wenn das gelingen täte, über 2 Jahre. Ein Projekt machen über 2 Jahre, unter anderem auch mit unserem ungarischen Partnerverein, weil ich persönlich auch gerne für das Wohngebiet Kunst- und Kulturarbeit mache, Kleinkunst auch in unserem Raum hier drüben. My vision is I have 100,000 audience in this house, but I dream sometimes I have a lot of people, but then it's only 5,000. Okay, 5,000 is good for a local museum. Когато човек започне да се занимава с тия неща, вижда, че граници няма. И особено в изкуството, по същия начин, както и с перформанса, просто нещата се сливат по някакъв начин. Всъщност разбираш, че имаш много повече възможности, имаш много повече идеи за реализация, срещайки различни хора. That's why I really recommend everybody to save for traveling or to get involved in voluntary work or art projects that can help them to have some basic material security to start thinking about creating and not only the survival of the artist. Германия е една държава, която е миграционна държава. Т.е. в Германия има страшно много чужденци и култури. The art in Dresden is, you have a lot of contemporary art, and I know a lot of artists now, and I'm involved, and you have small places where you can make exhibitions by your own, and you can have good experiences. Yeah, and then I make international festival, and this museum is and this is a good balance, so as a new wind in the art. Dank der Zusammenarbeit bin ich in meinen Sprachkenntnissen auch sehr vorangekommen und wird eigentlich von Mal zu Mal besser, die Hemmschwelle zu überwinden und in einer Fremdsprache zu kommunizieren. Сега за компетентността на българи и на германци, която надопълва и насвързва, как да кажа. Значи винаги е бил протичал последния начин. Германците, както всички знаем, са доста коректни, изпълнителни, отговорни. Българите пък за сметка на това, щом имат възможност, обичат да се изявяват, обичат да работят и на всичкото отгоре обичат да се забавляват, което прави, нали, съвместната работа с германци много интересна. Не само от педагогическа или от артистична гледна точка, но просто от чисто хуманна. В Германия германците много обмислят нещата, докато българите, те са, мога да кажа, пробивната енергия, която допринася нещата да се реализират. По този начин нещата се допълват, защото може би, докато българина осъществи нещата, германецът все още ще мисли как да ги осъществи.
Es hat mir bisher immer sehr viel Spaß gemacht, mit verschiedenen Nationalitäten zu arbeiten. Und die ersten waren ja in unseren Projekten die bulgarischen Mitstudenten, Kunststudenten aus Bulgarien, aus Sofia. Ich denke, wir sind in den 4 Jahren gut zusammengewachsen. I come here to this special house with this association, it's Milan, and there I have some youth exchanges, and in all of them were Bulgarians, and I have a lot of friends now there because I really, from the beginning, I have a good feeling for this Bulgarian people and this language I love, even if I don't know much. And from the beginning we work together with Bulgarians. We love Bulgarians. Обща цел, по-конкретна, е възможността, вероятната възможност да продължим да правим някакви проекти и тук в центъра, арт-йога центъра, Грюнервег 3, Драй. Тъй като Стела Инчовска, член на нашето сдружение, завършила Софийски университет в педагогика на изобразителното изкуство. Има тук възможност да развива подобна дейност, да организира въркшопи, проекти, води някакви курсове и съответно нашата немалка група, които са бивши студенти от нашата специалност и настоящи, би могла да участва за бъдеще в подобни проекти. Така че този семинар има и такава цел да видим да обсъдим потенциалните възможности в тази посока. Чрез създаването на един такъв арт-център ще се осъществи точно тази връзка не само между културите, а и връзката между природата, между връзката с земята, връзката с нашата природа и неговата материализация чрез изкуството. Йогата е много старо учение, което идва от Индия. Това е система от упражнения, която свързва тялото и духа и го хармонизира. На Запад, специално в Германия, има наистина един страхотен бум по отношение на йога. И йогата е навлязла навсякъде. Йогата е в медицината, йога се намира също в политиката, в полицията дори. В изкуството по такъв начин, че когато човек започне да се занимава с това нещо, изведнъж се отварят много креативни идеи и човек става невероятно креативен. Йога не е нещо, което е ограничено. Напротив, също в йога може да се експериментира невероятно много. Йогата те връща много към първичната природа, към естественото, това, което ни е заложено винаги.
Der Regenrundgang ist und wahrscheinlich viele Galerien besucht werden wollen. Ist wahrscheinlich auch eine ganz gute Angelegenheit, wenn man das etwas verkürzt. Идея, всъщност, когато си говорим в контекста и на тази българска изложба, е, че българското не се дефинира вече или винаги само от това, от географията. Тоест, според мен български художник не е само човека, който живее в България. Ние всичките имаме някаква история, свързана с България. И има много българи в имиграция, които, когато се съберат, сме подобно на тук. Говорим си за нещата, които знаеме и които познаваме и е по-лесно се работи с българи. И всъщност се създава и някакво лоби. Имах възможност да работя и в България, и в Германия, така наистина да се реализирам професионално и естествено то е неминуемо, като живееш в чужбина, а не си скъсал съвсем връзките с България. Някакси все да сравняваш какво е било, какво е станало, как е в едната страна, как е в другата. Бях поканен тук в този симпозиум, тази изложба. Социалният експеримент, нали, е насочен с въпроси, които искахме да раздвижат масата, да я разпръснат спрямо това как те се чувстват. Той е базирано леко на един фройдиан експеримент за цветна терапия. Държахме да не са абстрактни формите, а да са много такива, нали, строго геометрични. И другата идея беше, че това искам, тая миграцията на едно малко такова микропространство и цялото това нещо. За нас го видяхме отгоре като една картина. Искахме да създадем някаква картина, която са просто базирана на тези фигури, на тези... Социална живопис, така си го наричаме. Социална живопис, нещо ново искахме да си направим. I'm interested in imitating, which is something which we usually do anywhere. All we do is imitating, right from the beginning when you're a baby till now. Always, everything we humans do is imitating. I use the imitation for feeling more free. I feel really good with not having to worry anymore about not being allowed to imitate. Yeah. And then there's something else that I've been thinking about as well, which I've said already. It is that things we produce, things that come out, can only come out because they've already come in.
when I see the situation on the art market, then I think this is too stupid for me. Then I think, what can I do? I make an institute, a university, or a museum. Okay, I make a museum. And then I make an exhibition in Potsdam, and a friend bring me to the opening of the exhibition a chicken. I say, okay, this is a new guide for the museum. And stayed in the gallery, and people was a little bit confused, but stay 1 month, and after this I have a chicken, and it's prepared for art and coming from countryside, and then I called him, Emma, I say, this is the director of the Museum of Lights. 2012, the major of Radebeul say, okay, you can come for free here, and then I come with 4 trucks, big trucks, full. I start and open the museum, and now it's work. And now make a project from the artists from the underground from East Germany and East Europe. And I'm happy that I find at this constellation what I dream come together. So in this moment only Как смятате, дали ще успеем да свършим до края? Дали ще успеем да приключим инсталацията на време? Ами... ще успеем, разбира се. И типично по-български... Последния момент. Да. И това по най-добрия начин. Да. Politicien ou bien nämlich die rentierende Ortsamtsleiter und heißt Christian Windrich. Hallo Herr Windrich. Mika fari,